И съм да увелича. И здравейте! Ако не знаете, сега ще играм на Майнкрафт 13.0 в някакъв сервер там. И да може в този паркур. Ето така. То е много лесен, минал съм го много пъти. Така. Това е гадно. Добре, да пробваме отново. Така. Левел номер 2. Съм сложил едни спам херобрайн, само че след енчанти е това крипър. Оп, чакай. Не горя. Добре. Това беше тъпфейл. След като го мина, може би ще свърша с клипа, но не е ясно. Като фейл е огромен. Джъмпа е лесен. Няма нищо. Тук нали дава да се огасите и това вече си е кофти. И добре. Това е. Сега